Земята е третата планета от Слънцето, но всъщност не е най-голямата. Най-голямата планета в нашата Слънчева система е Юпитер, с диаметър от около 139 822 км. След него идва Сатурн, известен със своите впечатляващи пръстени. Той е вторият по големина, с диаметър около 116 464 км. Третото място заема Уран, с диаметър от 50 724 км, а след него е Нептун, малко по-малък с 49 244 км. Земята е на пето място, с диаметър от 12 742 км, следвана от Венера, която е почти същата по размер. Марс, с диаметър от 6779 км, е следващият, а след него идват газовите гиганти Меркурий, с диаметър от 4880 км, и накрая Плутон, който вече не се счита за планета, но е интересен обект с диаметър от 2377 км. Всяка от тези планети има уникални характеристики и тайни, които чакат да бъдат открити.